Добър ден! Днес гостуваме на доцент доктор Боян Балев, доктор по медицина, ръководител на клиниката по образна диагностика. Доцент Балев, ви се занимавате с проследяване на бременност от 1987 година. Бихте ли дали съвет на нашите бременни жени, които ни гледат, колко прегледа на ултразвук е добре да бъдат проведени, за да гарантираме раждането на живо и здраво бебе? Добър ден! Първо да уточним, че ултразвуковата диагностика е част от образната диагностика, както споменахте и вие в катедрата, която аз ръководя, е застъпена и пренаталната диагностика, като няма неразделна част от обща образната диагностика като цяло. Специално за бременните е добре да се знае, че тъй като бебето расте естествено и то в различни темпове, практиката е наложила един минимум от 3 прегледа, които трябва да се осъществят, за да имаме контрол върху всеки един от периодите на растеж на детето. Трябва да се знае също така, че всеки преглед има своята специфика и той не може да бъде, има информация, която не може да бъде придобита от другите прегледи. Като срокове има различни схеми, но приблизително тая, която е най-така популярна. Това е първи преглед около 11, 12, 13 седмица. А втория преглед е около 20-та, плюс-минус 2 седмици може. И третия е около 30-та седмица, т.е. преди началото на последния, преди 8 месец да настъпи. Първият преглед е важен, защото той, така да се каже, е като един тест, който зародиша трябва да издържи да стане плод, съответно дете. Тогава се отхвърлят грубите аномалии. Те са свързани с порочно развитие на гръбначния стълб, на скелета. Редица аномалии могат да бъдат видяни тогава, но не могат да бъдат видяни някои по-дребни дефекти, които вече на следващия преглед можем да установим. Много е важно да се знае, че ехографският преглед не е доказателство за здраво бебе. Не бива да се надценяват възможностите на ултразвуковата диагностика, тъй като има много заболявания, които нямат ехографски образ. Т.е. те не са свързани с анатомията и морфологията на плода, което е всъщност нашия обект, който ние изследваме. Ехографията е един макроморфологичен метод, т.е. ние можем да оценим неща, които не могат да бъдат видяни предварително, но това... Но има и заболявания, при които няма промени в анатомията и морфологията. Затова трябва да се знае, че ултразвуковата диагностика е част от една по-обща дейност, която се нарича пренатална диагностика. Не е само ултразвук, има и други методи, които трябва да бъдат съчетани. Доцент Балев, през последните години ултразвуковата диагностика намира все по-широко приложение, както казахте. Кажете ми, има ли разлика между 2D, 3D и 4D метода? Има голяма разлика, това не са два метода. Метода един и също е ултразвуков метод, но това са различни опции. Всяка една апаратура, включително и така може би най-популярната, за да бъде по-ясно като един автомобил, например, може да има задвижване на задните колелета, може и да няма, но това не е автомобил. И това 4x4, което е популярно, всички знаем какво е. Ако имаме автомобил, на който ми можем да изберем тази опция, ние няма да използваме при бърза скорост, в ясно слънчево време по магистралата, ще го използваме, когато има нужда от задвижване на 4-те колелета. Същото е с 4-те. Това е една опция, която оператора избира да включи, за да изобрази някои елементи, които не биха се видяли или не са достатъчно категорични на реално двоизмерният образ. Това не са отделни апарати, не е отделна методика. Една от опциите на апарата е, виждате, са десетки опции. Има доплер, с доплер, без доплер, цветен доплер, пусъл доплер, също 2D, 3D, 4D. Истинският образ, който носи информация, е двуизмерният образ. Това е основното предимство на всички методи в образна диагностика, сравнявайки се с конвенционалната рентгенография. Обикновеният рентгенов образ, който всички познаваме, една снимка на белия дроб или на ръката, на съмнение за фрактура, е триизмерно пространство, компресирано две измерения, т.е. има наслагване. За да се избегне това, специалистите измислили срезовите методи. Това е скенер, компютърна томография, магнитен резонанс и ултразвук. Всички те са реално двуизмерни изображения и това е тяхната сила. А 3D е вече отново връщане, без наслагване обаче, т.е. изобразяване на повърхността. Като една статуетка, примерно, има своето място, но то не е толкова много, както се предлага на
медицинския пазар като нещо, което е над обикновения ехограф. Този бил 2D, този бил 3D. Не е така. Разликата е хоризонтална, тя не е вертикална. Доцент Балев, тъй като методът е изключително широко разпространен, бихте ли коментирали дали този метод е безопасен за майката и плода? За сега няма известни вредности от ултразвуковата диагностика. Има някои явления, които наблюдаваме, най-вече когато се пусне доплеровата опция, там тъй като енергията на ултразвука е доста по-голяма. Така всеки екографист с опит знае, че бебето става малко по-неспокойно, почва да се движи малко повече. Реагира може би на това, да припомним, че развитието на който и да е биологичен вид в известен период от време в ембрионалното съзвитие повтаря на видовете преди себе си и нищо чудно да имат рецептори за ултразвука, както прилепите имат, например, и да го усещат. Това никой няма какво. За сега не е известно. Така има едно подозрение, че прекомерните ултразвукови прегледи могат да доведат до така наречената доминираща лява ръка, но също не е доказано, това е като хипотеза все още. Други вредности няма. Доцент Балев, вие сте гледали толкова много бебета по време на различен етап от тяхното развитие. Един философски въпрос. Според вас, кога се ражда съзнанието? Това съзнанието е много труден въпрос. Това може никога да не се роди. И най-малко пряка връзка с ултразвуковата диагностика. Съзнанието, първо, аз не се чувствам компетентен да дефинирам това понятие какво значи съзнание, но това, което си спомням от онова време, когато наистина се учи някаква философия, то би трябвало да е след раждането. Човек прекарва в матката около 1% от живота си. Интересът към този период датира от стотици години, но едва отскоро науката започна да го изследва и да прави опити да го обясни. Доскоро се приемаше, че психичният живот започва след раждането. Новите технологии в медицината обаче позволиха на учените да надникнат в матката и това стана причина на нероденото дете да се припише наличие на съзнание. Заговори се за фетална драма, перинатална матрица, вътрематочен бондинг. Съзнанието е интердисциплинарна категория, поради което няма единно определение. Най-общо то може да се дефинира като психична дейност, която осигурява целенасочено отражение на външния свят. Научните изследвания в областта на пренаталната психология доказват, че нероденото дете е носител на съзнание. През 2004 година Уенди Ан Маккарти издаде книгата «Да приветстваме съзнанието», в която твърди: «Ние се учим интензивно по време на нашия живот в утробата, по време на раждането и ранните часове, седмици и месеци от нашия живот. Тази първа опитност слага отпечатък и се превръща в програма на нашето подсъзнание. Нероденото дете е уязвимо в много отношения, което често не се осъзнава или не се дооценява. Повечето хора погрешно предполагат, че плодът няма никакво съзнание и рядко гледат на него като на човешко същество. Теоретичните и практическите изследвания в последните 50 години доказаха, че пренаталният опит се съхранява в паметта ни и се отразява върху целия последващ съзнателен живот. Изследванията в областта на пренаталната психология през последните години доказаха, че нероденото дете е съзнателно, реагиращо човешко същество, което след 6-я месец на бременността води активен емоционален живот. Вече категорично се знае, че плодът може да вижда, да чува, да усеща, да има вкус и на примитивно ниво дори да учи в матката. Най-важното обаче е, че той може да чувства, казва канадският психиатър Томас Верни. Точно преди 8-та гестационна седмица, първата чувствителност към докосване се проявява в комплекс от защитни движения. Нероденото е толкова чувствително към докосване, колкото всяко едногодишно дете. Ако случайно скалпът му бъде докоснат при преглед, то бързо отмества главата си. През четвъртия месец нероденото дете вече може да се мръщи, да мига с очи и да прави гримаси. Носът се развива между 11-та и 15-та гестационна седмица. През плацентата преминават множество химични съединения, които се съединяват с амниалната течност, осигурявайки на плода букет от 120 различни аромата.
Околоплодната течност приема аромата и става вкусна според храните, които приема майката. Така детето става чувствително към вкуса на храната, която ще бъде негова в района, в който ще се роди и ще живее. Въпреки че да се тества зрението в матката е невъзможно, знания могат да бъдат получени от проучвания върху недоносени бебета. Филип Салапът и Лесли Коен в книгата си «От възприятието до познанието» описват своя опит върху недоносени деца, родени между 38-та и 34-та седмица. Зрителен фокус, хоризонтално, вертикално следене. В утробата клепачите остават затворени до 26-та гестационна седмица. Въпреки това, ембрионът е чувствителен към светлина. Тъпънчевата мембрана започва развитието си през 11-та гестационна седмица. Слуховите костици, които се развиват през 8-та гестационна седмица, достигат нормална големина на възрастен през 8-я месец. Проучванията от последните години сочат, че след 24-та гестационна седмица нероденото дете слуша през цялото време. Човешкото ухо долавя звукова гама от 16 до 20 000 Hz. Нормалният разговор звучи с сила 60 децибела, шепотът с 30 децибела. Рок-музиката ни залива с цели 115, а прагът на болката е над 125 децибела. В матката силата на звука е около 50-60 децибела. Това означава, че там въобще не е тихо място. Звукът, който доминира в света на нероденото бебе, е ритмичното топтене на майченото сърце. Докато той е в своя обичаен ритъм, бебето знае, че всичко е наред, чувства се сигурно и това усещане за сигурност се запазва в него. Несъзнателният спомен за майченото сърцебиене в матката изглежда обяснява защо новородените бебета се успокояват, когато биват държани към гърдите на някого и защо възрастни хора в оживен офис рядко се разконцентрират от ритмичното тракане на пишещи машини или от постоянното бръмчение на климатика. Питър Хипър представя свое изследване от 1991 година, поред което ако майката гледа сапунени сериали по време на бременността, след раждането новороденото фокусира вниманието си при звученето на музиката от филма, като забавя пулса и движенията си. Интонационните модели, височината, ударението и ритъма, също и музиката достигат до плода без видимо изкривяване. Гласът на майката е особено мощен, тъй като се предава към матката посредством нейното собствено тяло. Детето чува гласа и на баща си и има солидни доказателства, че чуването на този глас има голямо емоционално значение. В случай, когато мъжът е говорил на своето дете в утробата, използвайки кратки успокояващи думи, новороденото дете е било способно да разпознае гласа на баща си дори през първите 2-3 часа след раждането му, казва Томас Верни. През 1996 година в списание Акта Педиатрика, издание на Центъра за изследване на феталното поведение към факултета по психология на Кралския университет в Белфаст, Северна Ирландия, Хипър публикува знаменита статия, озаглавена «Феталната памет. Съществува ли?». В нея той разказва: първо, има ли доказателства за памет преди раждането, и второ, ако паметта е налице, има ли функции? Той твърди, че феталната памет може би няма определена функция. Тя трябва да започне от някъде. Ако централната нервна система се развива пренатално, то би могло да се твърди, че паметта ще се появи също в този период. Има много доказателства и за други функции, започващи преди раждането, когато те са необходими. Феталното дишане е един пример за това. Дихателните движения започват в 10-11 гестационна седмица и са подобни на тези след раждането, но в утробата няма въздух. Подобен пример е представен с движенията на очите. Координираните очни движения възникват в матката при наличието на ограничени визуални стимули. Според Хипър, поведения, които са от решаващо значение за определен етап от развитието, се практикуват много преди това време, за да се гарантира, че ще функционират ефективно, когато това стане необходимо. Феталната памет може да има и други функции. Тя може да е от значение за развитие на привързаността. Има много доказателства, че плодът учи речевите характеристики на майчиния език и предпочита гласа на майка си пред други женски гласове веднага след раждането. Може би така новороденото разпознава майчиния глас и се насочва към нейната гърда.
Вкусът на храната на майката и на околоплодната течност, която фетуса започва да гълта още през 12-та гестационна седмица, се запаметява и може да се разпознае коластрата след раждането. Това засилва желанието на индивида да сучи и насърчава кърменето. Следва да се отбележи, че в днешното общество алтернативите на женското мляко са лесно достъпни и децата, които не се кърмят лесно, могат да се отгледат с заместители на кърмата. В еволюционен план обаче всяко новородено, което не успява да сучи, умира поради липса на храна. По този начин пренаталните спомени съдействат за оцеляване на вида. Това се потвърждава и от изследванията в лабораторията на Хипър, които показват, че тези майки, които имат драстична разлика в хранителния режим по време на бременността и след раждането, срещат най-големи трудности при кърмене. Според вас, необходимо ли е преди започването на бременността да преминете някакви изследвания и прегледи? Задължително. Задължително. Особено ако си на по-голяма възраст. Сега, ако вече се е случило бременността, защото по-често хората разбират, че са бремени в последствие, няма как да са си направили тези изследвания, но аз мисля, че е задължително, трябва да се прегледа. Преди започване на бременността, имате предвид на майката? Този въпрос може да се отговори на две нива. Значи, ако майката се чувства добре, здрава, няма по принцип оплаквания или някакви оплаквания, свързани с определена болест, според мен това не е необходимо. Но ако оплаквания са на лице, тогава бих препоръчала на всяка майка още в първия момент или преди решението да стане майка, да бъде прегледана. По-скоро... Е хубаво да се спрат цигарите, да се храниш здравословно, друго не. Чак, прегледи. По време на бременността има достатъчно прегледи, така че преди това не, няма нужда. Да, напълно е необходимо. Лично аз съм си правила и е важно. Смятате ли за необходимо преминаването на някакви изследвания и прегледи преди да забременеете? Абсолютно да. Да. Трябва да се знае здравословното състояние на жената преди бременност. Регистрацията на бременност става между 8 и 12 гестационна седмица, след като веднъж е установено, че бременността е вътрематочна. По време на регистрацията трябва да се направят няколко изследвания при жената, освен гинекологичния преглед, при който се взема профилактична цитюна маска и влагалищен секрет. Трябва да се вземат изследвания кръвни за хепатит, за СПИН, по желание на пациента, за сифилис, съответно кръвната картина, утайка, кръвна захар, урина, разбира се, като този пакет от изследвания се прави при регистрацията. Хубаво е, ако може да се съчетае регистрацията с изследване за биохимичен скрининг, който е по желание при пациенти и задължителен при пациенти над 35 годишна възраст. Биохимичният скрининг ранния има срок, в който трябва да се направи, така че за да съчетаем всичко, най-добре е регистрацията се направи след 11-та седмица, 11-та до 13+6. Като в този момент, съответно, ултразвуковото изследване плюс биохимичните маркери от кръвта могат да дадат и резултат за биохимичния скрининг. След това изследванията, които здравна каса изисква по време на водене на една бременност, са при нормална бременност 4 пъти по време на бременността, веднъж при регистрацията и след това още 3 пъти по време на проследяване на бременността, което долу-горе се случва през месец. Сега, ако има нужда от нещо спешно, се пуска, разбира се. Съответно, ако има нужда от уточняващи изследвания, като желязо, като витамин Б, също се пускат. Сега не всичко се покрива от здравна каса, но това, което може да се поеме, се поема. Последните месеци дори се налага и малко по-често. Влагалищен секрет трябва да се вземе още веднъж около месец преди раждането, с гинекологичен преглед преди раждането. Затова са задължителните неща. По време на проследяването на бременността ултразвуците са другото изследване, което трябва да се прави. При нормална бременност здравна каса има изискване за два
ултразвука, които са в първи триместър и в втори триместър. При рискови бременности, както при възрастни първескини над 35 години, при млади момичета, тогава има нужда от едно допълнително ултразвуково изследване между 29-та и 32-та седмица, въпреки че според мен при всички е необходимо да се направят и в трети триместър. Това, което здравна каса изисква като допълнителни изследвания, са за рисковите бременности на пациенти, които са с диабет, пациенти, които са с многоплодна бременност. В рисковите бременности спадат и тези, които са възрастни първескини и млади момичета. Така че при тях има допълнителна възможност за пускане на изследвания и съответно допълнителна възможност за ултразвуци. Общо взето, това е нещата, които са задължителни по време на проследяване на бременността. Кога се налагат допълнителни изследвания? Кога се налагат? Много често се налагат по спешност. Примерно пристига пациент с кръвно или с някакви оплаквания, с висока кръвна захар. Тогава се налагат допълнителни изследвания. Пациенти с щитовидни заболявания се консултират през бременността. Многоплодни бременности с контракции, понякога се налага да се пускат наистина допълнителни изследвания. Кои спешни състояния трябва да знае жената по време на бременността, където задължително трябва да се обърне към лекар? Кога трябва? Кървене след регистрацията не трябва да има. Контракции, които са болезнени и продължителни, също няма. Не трябва да има. Изтичане на околоплодни води. Това е вече задължително дори за хоспитализация. Общо взето, това е болки, кървене, нещата, които най-често ги притесняват. Ма те си и търсят гинеколог, като си имат такива оплаквания. Задължително при посещение във втората половина на бременността, значи консултациите са на един месец, на 28 дни са по регламент, като след 32-та седмица са на 2 седмици. При необходимост аз ги викам и всяка седмица след 36-та седмица. Задължително се прави палпация, да се ориентираш на къде е завъртяно бебето, какво е каква е предлежащата част. Задължително се слушат детски тонове. Задължително се мерят килограми, кръвно, обиколка на корема, височина на матката, гинекологични прегледи при някакви отклонения. Правят се нон-стрес тестове и вече ултразвука по преценка. Задължително е този, който е между 29-та и 32-та седмица. Това е задължителното трето ултразвуково изследване. Оттам нататък вече по преценка, ако има някакви съмнения за нещо като отклонение от нормата. При регистрацията, освен гинекологичния преглед, другото, което правим, е ултразвуковия преглед с фетална морфология в първи триместър, където се изследват показатели за това дали има или няма бебето някакви малформации, оглежда се като структурни аномалии дали има или няма, размерите дали си отговаря на срока на аменореята, на липсата на менструация, евентуално се определя дали има отклонения в вероятния термин за раждане, като при хора с нередовни менструации трябва да се уточни и термина за раждане. От 19-та до 22-та седмица се прави феталната морфология, където вече трябва да е завършена органогенезата, всички органи да са се появили и оформили като структура, да се видят плодните придатъци, околоплодните води, да се провери доплерово дали кръвоснабдяването на бебето се е оформило правилно. И съответно в трети триместър, от 29-та до 32-та седмица, тогава отново се наблюдава бебето в какво предлежание, в каква позиция, какви са околоплодните води, каква е зрелостта на плацентата, какво е кръвоснабдяването през пъпната връв. Това се прави по време на ултразвуковите изследвания. Между 19-та и 22-та седмица е хубаво да се направи феталната ехокардиография, която за мен е редно да се прави от специалист по фетална ехокардиография. Оглежда се допълнително сърчицето на бебета като структура, като скорост на кръвоток, като аномалии, които според мен трябва да се правят от хора, които се занимават само с това, с фетална ехокардиография.